don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror, and what do you see? Do you see it clearer, or are you deceived in what you believe? But I'm only human after all. You're only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Whoa, some people got a real problem. Some people out of love. Some people think I can solve them. Lord, heaven's above. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Уважаеми зрители, снощи бяха раздадени 91-те награди Оскар. Докато гледах церемонията, осъзнах, че имам толкова Оскара, колкото и Глен Клоус. Сега ще ви представя. Виж кога сега? Виж ли ще ги пускава? Сега ще ви представя трима актьори, които нямат никакъв шанс да стъпат на червения килим, защото ще го захапи ескалатора. Това са актьорите! Краси Рядко, Мария Бачев, Иво Сиромахо! Много ми беше приятно, че ти откри предаването. И на мене. Много е готино, така че не се тревожи. Каквото има да става, ще става. И мало е да стане. Те първа и ще го закривам. Добре, окей. Okay. Само да го откривам. Всеки мало да го открия. Най-после нещо смешно в това предаване. Добре, окей. Okay. Радвам се, че си ни на гости. Каквото... Много ми е драго. Най-после и аз да усета какво е да си в прайм тайма, бе. Какво означава това? Ето, прайм тайм. Ема, прайм тайм, ти си в други, ти други предавания имаш, които си в прайм тайм. Вече нямам. Но скоро ще имам. Тук. Да, затова дойдох така да го гледам. Какво, що? Има какво да се барне така в... Кое не ти харесва? Еми, да ти кажа, първо това кресло, на което си седнал, ще го махна. Що? Зуека и Рачков ще водят директно от диванчето. И няма проблем. Защото те цял живот са си мечтали да седнат на това диванче. Айде, цял живот. Не дейте да ръкопляскате, защото аз като взема тук нещата, в студиото няма да има публика. Как по-ше има? Еми да ти кажа, не съм свикнал така с публика. Той е естествения смях, смущава нашия екип. А просто какъв ни записан дразни. Смях? Ние сме свикнали така на нашия непринуден изкуствен смях. Той е непринуден? Еми, друго си, но по-готино. А не е ли то всъщност? Я пак. Виж как става веселичко. Ами, когато не е смешно? Когато не е смешно, го пускаме два пъти. Така ли? Дай, бе. Сега мислиш, че става по-смешно. Мислиш ли, че става по-смешно сега? Ти не мислиш ли, че става по-смешно? Усещам, че и ваши служители се смеят тук. Кой се смее? В смеха са записани. Кой е записан? Диана Младенова. Най-много се сме. Ей! Добре? Ти после ще говориш. Добре. Слушам ви, господин Халуджа. Значи другото нещо, което сметам да направя е относно балет Магъл Данс. Какво? Уволнявам ги. Не, не може. Не ти ги уволни, те си върват с мен. Не, бе, какви балерини са тия, бе? Що? Те нямат нито едно порно клипче в интернет, бе. Това балерини ли са? Моля ти си. Много правилно няма. Моля ти си. Много моите прави. Адреналинки години наред, вече години наред, обират наградите на Британската академия за филмово и хамстър творчество, съкратено БАХТА. Браво, бе! Виж, че и ти се разсмята така, като чувствах, то се увлича човек. Забавно е много. Увлича се. Между другото, радвай се, че на времето излезе домашното порно на адреналинката Яна. Защо? Защото можеше и да е много по-зле.
Защо? Можеше да е домашното порно на приятно ми е Мавриков. Добре, сега... Ски, сега колко готино става. Говорите ги тия неща, после аз съм виновен. Аз нямам нищо общо с това, което вие говорите. Аз ще сложа край на грандоманията в това студио. Каква грандомания, бе? Значи, какво е това нещо, бе? Кое, бе? 15 адреналинки. Кое не са адреналинки, това са балини. Тесо Недялков има 80 китари. Ами да. Професора има 100 пчели. Годжи има милиони левове. Да. А майсторто има 1000 деца. Много забавно, много. Само сценаристите ви имат всичко на всичко две смешки. За пръста на Илиан Киряков. Да, това е верно. 20 години топ. Да, бе. И другата е за космите на Буги Барава. Да, бе. Моли с две смешки. Ужас. Цял живот. И да не забравяш, ще съкрата професор Илия Илиев. Не може. Не може. Защо? Без него нищо не е същото. Бе. Значи в това студио не може да има по-голям тарикат от мене. Защо? Не може. Аз трябва да съм най-големият тарикат. Така са ме учили моите предци. Предците са ти учили. Свещените деди арменски. Както виждаш, аз действам с замах. Това е верно. И това не е случайно, Слави, защото аз и брат ми Джуди сме доказани професионалисти. Ние сме най-известната телевизионна двойка в България след Джуджи и Гала, Слави и Тончо, Марта и Ивачкова, тя е за двама. Нали? Освен това сме и след Бате Влади и Кака Лили, Иван Гарелов и Светлю Иванов, Къци Въпцаров и Нелепия Хумор, Кеворки Кеворкян, водещите на Бръзди и не на последно място, левия и десния баджак на Жени Марчева. Това са прочути телевизионни двойки, но веднага след тях ние с брат ми Джуди сме най-известната телевизионна двойка в България. Между другото, Слави, аз не знам защо ти така и не ме каниш в нещо лично. Мога да те поканя. Имам много лични истории. Така ли? Ми да. Например, мога да ти кажа как се запознах с жена ми Кремена преди 25 години. Не го знам това нещо. Ако искаш, не го разказвай. Не, ще го разкажа. Не го разказвай. Това е много лично. Не го разказвай. Когато значи, запознахме се с нея и тя, за да ми направи впечатление... Кога те покана в нещо лично тогава? Аз сега ще използвам, защото я ме поканиш, я не. За кога да ме каниш? 4 месеца останаха, от сега, днеска, утре, Емилия, то, замина, оня. Да. Еми, замина. Извинявайте, а Иван Атанасов кога ще бъде в нещо? Айде, на тебе няма какво ти обяснявам. Защото хората чакат и питат. Няма значение на тебе, няма какво ти обяснявам. Окей, извинявам се. Ма и той много напира. Няма значение. Маги, извинявай. Маги. Няма проблем. Няма проблем. Нали знаеш? Знам. Какво значи, нали знаеш, знам? Говорихме преди малко. Какво означава това, нали знаеш, знам? Ими си една оговорка с него. Това оговорка си има. И разбрахме се. За какво? Той пописва от време на време да напише още нещо там с нещо. Да... Имаме си с него двамата. За след тук, като стане, да си имаме нещо двамата. В крайна сметка, Зуека и Рачков не са вечни. Нали? Маги! Слушай сега да ти кажа как се запознах с жена ми Кремена. Тя тогава, за да ми направи впечатление, ми вика Магърдичко. Как ти казва? Магърдичко. Така, Галенко. Магърдичко вика, да знаеш, любимото ми нещо на този свят са книгите. Да. Така ми каза, за да ме впечатли. И аз викам, добре. И за рождения ден и подарих една книга, но за всеки случай сложих 200 лева между 20-та и 21-та страница. Значи от тогава минаха 25 години, тя и до ден днешен не е намерила парите. Не знам. Книгата беше арменска, разбира се. Ами да. Маги! Да. Не имам нищо общо с това. Моля ти се. Като стана дума за жена ми, значи да ти кажа, Слави, наскоро си мислих, че ако Кремена ми изневери с брат Пит, аз не бих ревнувал. Бих я разбрал. Обаче то брат Пит така и не идва, то мързеливе зве. Не идва и не идва. Добре, окей, дай да спрем с тези лични. Добре, предишни. Само последно ще ти кажа за брат ми. Дай да, не искам за брат ми. Джуди, миналата седмица. Какво стана? Нещо се бях разболял. Ти? Да. И? И отивам на лекар. И? Той ме пита, вика, спортуваш ли? Викам, секса брои ли се? Доктора, вика, да, брои се. Викам, не спортувам. Но
понеже пошнах за брат ми Джуди. Той ми вика: Джуди, бе, знаеш го Джуди? Да, бе, знам го. Вика: Маги, вчера бех на 40. Викам: да, бе, как на 40? Ти си по-стар. Той вика: не, бе, бях на 40 дни, откак се споменаха господарите. Значи сега искам да ме разбереш правилно. Латок, искам да ме разбереш правилно. Кажете, господин директоре! Господин директоре! Искам да ме разбереш правилно. Без простоти и защо сте го облекли с този потник? Винаги съм без потник. Добре, 15 може... години го носа. Не може да глътнеш малко. Не мога. 15 години направо майката му разгонихме. Добре, дай да не говорим за това. Кажи за кой да говорим? За какво искаш да говорим? За това, за което си дошъл. Аз не знам за какво съм дошъл. Давай, разкажи ни. Искам да разкажа, кога ще покажеш Ванката с нещо лично. Ще стане, един ден ще случи. Кога? Един ден. Когато му дойде тук време. Тук не се направим до 1-2 месеца. Когато му дойде време. Айде, бегай от тук. Бе. Когато му дойде време. Добре, господин директоре. Да, какво? Това фотография? Не знам какво е там. Престани, гледай, че по работа. Ходи ли на сватби, че мисля с жена? Прежу. Престани да наблюдаваш наоколо. Гледай си работата. Добре. Давай. Ще гледам работата. Давай. Влеза там до туалетната. Няма да влизаш в туалетната. Що аз минавам само за малко? Не е туалетна там. Минавам само за малко, за да нагледам какво съм свършил, стегнал ли е цимента. В събота неделя идвах тук да напълня дупката в тази стаичка на господин Трифонов. Излез от там. Стави спокойно. Какво е? Там вече няма туалетна. Добре е това. Няма да ми плащаш ти. Кой? Просто Магарнич каза, че не искал да умириш, като се нанесе тук, да умириш. Маги, всичко съм уредил. Абе, Слави. Да. Искам да питам нещо. Давай. Лично. Давай. Не те видях ония ден на рождения ден на Любонейко. Бяхме аз, Магарнич, Евтим, Тончо, Руслан, Ненчо, фокусника, Христо Бърго, Гърбов. Значи Руслан, знаеш кой ми разправя? Не. Какви пари си му давал? Значи така съм се смял. Викам, що не си обадиш, ще вземе при мен и ще изкараш повече. Ти не може ли си гледаш твоята работа? Господин директоре, добре. Дай си ни парите, да, може ли си гледаш твоята за работа? Да си оправим нощите и дните. Значи така съм се смял, като разбрах па какви пари си дал и на другите право. Викаме, аз нямам нищо общо. Добре, защо сега това и преправиш интриги? Между другото, макар искам да ти кажа, че жена ми е недоволна от моите пари. Това са интриги, които не искам аз да участвам. И аз нямам нищо общо с това. Да, и какво жена ти... Ози ден жена ми и викам. Аз си викам на жена ми. Кой изглъж, ма? Ти викаш на жена? Да, ма така леко. А що не си... Кой изглъж, ма? Що не държи до любезно, бе? Защото съм простак, а тя е по-голем. Да. Не може. И ти кой викаш? Кой звъж, ма? Така е си само говори. Само викаш, две ръце ми храня. И на нея прилуша и стана в масата. И казах на децата. Тя... Що хората пляскат на масата? Ами... Не ги подвеждайте. Опитват се да създадат атмосфера заради да. Това, което говориш. Mm-hmm. Това а е много важно. Някой подсказва им да създават атмосфера и те просто си реагират спонтанно. Не, просто се опитват по някакъв начин да създават, да става интересно и забавно и за зрителите по телевизията. Ма, примерно, ако могат да пляскат на свършена на смешка, ами ако те, има. Те пляскат, за да те подкрепят. А, благодари! Значи, защото понякога просто не е смешно. Да! Понякога, даже ако трябва съм искрен, е направо тъпо. И да. Те се опитват да те подкрепят. А искам да питам, аз това вина имам. Кое? Че понякога е тъпо. Какво кой? Аз това вина имам. Каква вина имаш за това, че е тъпо? Понякога. Понякога ми кой има вина тогава? Няма то... виновни. А така ли? Да. Напротив. Виновни си ти. Не съм аз виновен. Ти си най-виновен, защото ти си в момента. Ти трябва да правиш настроение. Ти трябва да ги забавляваш. А те какво правят? А ти какво трябва да правиш? Какво? Ти какво трябва? Ако аз правя настроение, ти трябва да го развалиш ли? Не, това не е моя работа а сега. А какво правиш? Цяло предаване, разваляш ми настроението. Не, не го разваляш. Не е вярно това. Какво не е вярно. Значи ние правим настроение и ти го разваляш. Не е вярно това. Маги. Създавате ми. Създавате ми излишен, ненужно, образ на
Създавате ми образ на човек, който разваля доброто настроение. Това не е вярно. Аз създавам добро настроение. Виждам. А кой го разваля? Ти. Не. Благодаря ти. Моля. Добре, създай са малко ти добро настроение. Е, сега то не е така просто почваш и 3-4. Добре, ми питаш ли ме на нас склони? Сега, това е твоята работа, давай. А твоята каква е? Моята е да ви гледам. Ма защо сега така говориш? Та работа е най-лесна. Защо го правиш това, все едно това е... Аз съм някакъв печалбар. Не! Нямам нищо общо с това. Ма защо и намесваш? Какви пари съм давал на Руслан, бе? Аз го взех, когато той беше на 19 години, тък му беше завършил Витиш. Да, и от 19 до 40 е имал едни и същи пари. Айде, добре. Правили сме му песни с Кукубен. И какво от това? Еми, каквото... Айде, звънни ме да го питаме. Какво да го питаме? Ми каква заплата е получавал? Ми нямам му телефона, аз не говоря с него. Добре, звънни на Любо. И с Любо не говоря, и него, и престани тия личи. Добре, звънни на Стим. Не искам да звъна никого. Само с Макардиш си говориш, така ли? Той ми е дошъл на гости. Така е. Така е. Добре. Давай сега по твоите си работи. Да, искам моята работа да създам малко настроение. Давай, ма голямо настроение. Слушайте сега. Я кажи. Отидох да бачкам за повече пари, уважаеми дами и господа. Къде? В Лондон. Еми, супер. Супер, ма удари Брекзита. И как то удари Брекзит? Е, така. Той е Брекзит, е голяма работа. Но той още не е почнал Брекзит, бе. Как то ударил? А? Значи, той е Брекзит. Става ясно, че Брекзит е възможно даже да го отложат с 2 години. Аз казвам, че Брекзит е голяма работа. Ма не е... Голяма е като туалетната на Марса Вашкова. Тия е! Тия неща сега! Мисля, че с тази работа, уважаеми дами и господа, англичаните затънаха в големи. Това неудобно ми е да кажа думата лайно. Нали? Не. Няма да. Да, няма. Мисля, че добре си бачках. Дълбоко бях нагазил в тръбъфа зад Ла-Манша. Даже милата сряда ме викна баба Бети. Кой? Бети. Това е кралицата, бе. Как ще викаш баба Бети? Не, знаеш, не знаеш. Знам я, ама не. Запушили са и 7-те туалетнички. Как 7 туалетни? 7 туалетни в кралството са запушени. А защо има 7? Знаете ли как изглежда запушена кралска туалетна? Как? Значи, консистенцията е като в нашите. Тоест? Но ароматът е на трюфели с шоколад и портокалови корички. В България, като излезе някой от туалетната, не смееш да влезеш вътре. Ми така е. Това ми е обратното. Какво като става? Излезе баба Бети, всички служители излизат поне да понаричат лукса. Айде без простоти, ако обичаш, да че не ставим червени. Чикога имало, бе, Славе. И ти ли си говорил с Халваджан, с този сон? Не, той не. Той говори си в Тим. Аз ги чух. Верно ли, бе? Разбира се, че не. Не, чакай него да го питам. Верно ли? Не, не съм говорил. Лъжи! Не може да занимавам аз с тия неща. Да. Поне за имаме оговорка за след 2 месеца, но сега нищо не съм говорил. Нищо не е станало. А каква ви е оговорката? Да се чуем след 2 месеца. Що след 2 месеца? Защото е му удобно след 2 месеца. Аз заед малко. По-топло е, по-топло е. Ма що след 2 месеца? Значи вие сте... Вие очаквате, че тук ще има и поради тая причина... Какво ще има? Я кажи, не, какво ще има? Не, ние очакваме високи заплати, висок стандарт и уют. Високи заплати, висок стандарт и уют. И ти не бе? Епа, що да не очакваме? Добре, и понеже очаквате, че тук няма да стане, и тук ще има... И поради тая причина вие говорите с кого? Ние си мислиме, ти какво си мислиш? Ние не знаем на уют къде е ударението. Като сме прости, така си живея в тръбите. Престани. Добре, давай, айде, кажи защо си дошъл. Искам първо да поздравя хората. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Батали Гюро Камиро. Най-големият машкар оперник. Значи такъв машкар съм, че кът ходим по малка нужда срещу слънцето и се появява дъга. Смедей, гага, дъга. Значи такъв машкар съм, че кът ма...
види някоя жена у голф и тя ме на мен ми бибитка. Сме да иде. Добре, ти защо това, що го казваш сега? Епа, са пофала. Е, добре, похвали си. Има още защо... месец-два, са пофала, след това трябва идва... да са фала некъде друга. Ти идва... Ехе-хе... на море! Аз ли ме? Да попечеш малко новата прическа. Давай. А, значи, да ви кажем какво стана с нощи. Значи, от 4 през нощта бихме едни софиянци пред входа на дискотеката. И после стана като на Оскарите, братче. Кой влезеше и минаваше по червени окила им. Като казах Оскарите, значи ние у Перник много ги уважаваме тия награди. Значи и ние раздаваме метални статуетки, ама ги раздаваме у главата директно. Абе, Славчо... Да, моля се, не искам да имам нищо общо с това. Ма няма да... Само те питам, ти видел ли, че Оскарите немаха водещ тази година? Да, бе, много интересно. Аз стартирах с някакви три жени, после немаха водещ, да. От мен да знаеш и това шоу без водещ, а по-добре. Виж как е тръгнал Лубово. Така, значи разбрах, че Оскар за песен били взели Леди Гага и Брадли Купър, дето играеше това в последния ергенски запой. Това е Родиш се звезда, този филм. Значи, то Брадли Купър, ако беше запил кът нашите Оргени Упер, никога не имаше да доживее да вземе Оскар от мен, да го знаеш. Ма не е взел Брадли Купър, бе. Аз, например, веднъж... Кой е взел за пеене, бе? Те взеха, Леди Гага. Годжи! С песента, господин директоре. Значи аз, например, веднъж така безпаметно се бех напил, че по едно време, като се събудих и гледам над мене некав лекар. Какво гледаш? Лекар. Не се казва лекар. Казва се лекар. Да, бе, лекар. Лекар. Еми, лекар. И какво каза лекар? И така, надвесил се над мене и аз го гледам така, той над мене и аз отдолу го гледам. Викам, докторе, много ли съм зле? А той вика на другите, колеги, колеги, спрете аутопсията. Това бяха актьорите! Най-важните неща в живота на един човек са тези, които не могат да се видят с очи и не могат да се докоснат със сърце. Най-важните неща са вътре в сърцето. Понякога ги споделяш с всички, понякога се опитваш да ги скриеш дори от себе си. Аз ще ви разкажа за някой от тях, за музиката и песните, които ми ги припомнят. И това ще бъде наистина нещо лично в шоуто на Слави. Петък от 22:30. Виж колко мило е, Евгений. Виж колко мило говори момичето. Така е. Ами така е, а вие сте ми го... внимателно. Моля? С отношение, внимателно. Точно така, мило е, мило, миличко. А вие, Евгений, вие какво? Само чакате някой като оня Краси Радков да зададе някаква тема, с която да ми иронизира и веднага се включвате. Играйте ми подкрепа, не знаете какво ще има. Не знам, а по сценарий пише, че трябва да се смеем на тези неща и да подкрепяме. По сценарий ли се смеете? Точно така. Внимавайте, защото не знаете какво ще става. Така че, внимавайте, бъдете любов. Само аз искам да ви гушна, господин Трифонов. Какво да направиш? Да ви гушна. Уважаеми зрители, тъй като стана твърде гушкаво и може би опасно за мен, за да се гушкам, особено с човек като Иван Стоянов. Предпочитам вие да се гушкате между вас и да заспите, тъй като това беше всичко от мен и от моите колеги за тази вечер. Бяхте страхотна публика, благодаря ви, за мен беше чест. Благодаря.